Добро утро! Поздравявам ви с едно утро от планината. Днес се намираме тук и това, което искам да ви покажа е един начин за ободряване, ако се намирате на такова място или място, където не е подходящо за практика или за нещо загряващо, за разсънване. Днес ще ви покажа две дихателни практики, които служат по същия начин и могат да направят утрото ви да започне доста ободряващо, въпреки липсата на място. Първата практика, която ще направим дихателна, е за изчистване, тъй като преди да направим каквото и да е балансиращо дишане или упражнение, е много хубаво да пречистим и да изравним енергията си. Дишането се нарича Капалабхати, което в превод означава точно блестящ или сияещ череп. Като се има предвид точно това, да изчистим ума след събуждане, ако сме заспали с мисли или настроение, което не е било толкова добро, съответно и начинът, по който се събудим, няма да е балансирания. Точно за това ще започнем с него. Как се прави това? Значи, за да сте по-сигурни, че го изпълнявате правилно, едната ръка, лявата, може да поставите на корема, за да може да проверите дали точно по този начин правилно изпълнявате дишането. Правим. Знаем, в йога дишането е през носа, издишането е също през носа, като правим плавно, нормално вдишване и рязко издишване, като прибираме коремната стена. Получава се това. Дръжте ръката за по-сигурно на корема, може да поставите и двете ръце, за да сте сигурни, че е правилно. И не е нужно да го правим с бързо темпо, темпото е плавно. Може да затворите очи, ако се намирате на подходящо място, така че да сте сигурни, че няма да се случи някакво олюляване или нещо, което е опасно. И правим 20 такива вдишвания. И започваме. Нормално вдишване и издишване. На последното издишване издишваме всичко до край, прибираме плътно корема навътре и след това вдишваме свободно. Това дишане може да направим още 2 серии. Някой, ако усеща нуждата, може да продължи и с повече или по-голяма повторяемост, не 20-30 издишвания. Важно е да се чувствате комфортно. Дишането, както всяко друго нещо, не насилваме, слушаме собственото си темпо. И така вдишваме отново и започваме. Отново издишваме до край. Дишваме дълбоко и нормализираме и изравняваме дишането. Хубаво е около себе си да имате кърпичка или нещо, ако има нещо за изчистване от носната кухина. Когато усетите, че дишането е изравнено, продължаваме с последна серия. Гърба изправен, вдишваме и рязко издишаме.
Отпускате тялото, ръцете. Пускате долу, може на коленете. Ако усетите някакво главозамайване, означава, че сте насилили тялото, дишали с темпо, което е извън комфортното. В никакъв случай не трябва да допускаме това. Ако се усетило прилива на енергия и усещането как енергията се е задвижила по тялото, то дишането оказва своето влияние. След като изравним дишането, следващата успокояваща, вече балансираща практика, тя също е и пречистваща, но след това по-интензивно пречистване е подходящо да се направи. Това е така наречената надишотхана или позната като алтернативно дишане. Палеци, показалец и среден пръст. Повдигаме нагоре, палеца приготвяме, с него ще запушим дясната ноздра. Започваме вдишване през лява и завършваме винаги през лява, тъй като лявата част на тялото това е и левият енергиен канал, така наречения лунния или ида, наречено на санскрит. Това е по-пасивната наша част. Започваме с нея и завършваме с нея, за да няма някаква силна активизация. Другата ръка поставяме на коляното, може да я пуснем отдолу, както е удобно. И тук, като помощно средство, ако лесно се разсейваме и все още не можем да контролираме ума, можем да използваме като инструмент езика, нарича се нама мудра. Това е заключване, обръщаме езика, насочваме върха му към непцето. Това ни служи, всяка една мудра, принципно ни служи за да насочи вниманието ни към нещо друго, а не към обичайните неща, към които сме свикнали да се насочваме и да ни разсейват. Затова, който го е практикувал или който желае да опита, може да използва езика. И така, затваряме дясна ноздра, поставяме показалец, среден пръст на челото, десен лакът, повдигаме леко в страни и нагласяме ръката така, че да не се измаря, да ни е комфортно, защото всяко напрежение по тялото може да ни разсейва. Вдишваме през лява ноздра. Затваряме с безименен пръст и издишваме през дясна. Вдишваме през дясна. Затваряме с палеца и издишваме през лява. Направете 8 повторения. Също следваме комфортния за нас ритъм на дишане. Не насилваме дишането. Гърбът е изправен. Тялото се чувства удобно. Ако усетим, че се разсейваме, няма нищо страшно, връщаме вниманието наобратно към дишането или към позицията на езика на непцето. Важното е да усетим успокоение. Също може да е подходящо при вдишване да си представя, че вдишва слънчева или бяла светлина, която го зарежда
При издишане да си представя, че издиша всичко ненужно. Това може да е напрежението или неприятните мисли, стреса или всичко, което е насъбрано от предния ден или от началото на утрото. Това може също да действа балансиращо. Така, отиваме към финал. Последно вдишване през дясна нозда, затваряме дясна и издишваме спокойно през лява. Издишваме до край всичко ненужно. Спускаме дланите на колене или поставяме в скута. Успокояваме дишането. Събираме мислите, усещанията в себе си. Осъзнаваме какво се случва. Дишваме. При издишване отваряме очи, който е бил с затворени или претворени. Отпускаме езика, ако сте успели да го задържите до край. И надявам се вибрацията и настроението, което се намирате, да е доста по-различно от началото. И тези дишания са подходящи за абсолютно всеки, няма нищо сложно в тях. Единствено, ако имате главозамайване или високо кръвно, тогава не се препоръчва, за да не повлияе това още по-зле. Във всички останали случаи може да действате този вариант за ободряване, както казах, ако няма време за упражняване на асани, и това може да помогне за едно добро начало на деня. До скоро!